Кой пази децата ни в училище? Преди 2 месеца наша проверка показа, че в много от тях отговорът е никой. С скрита камера Ева Костова успя да влезе в 4 от 5 училища. Въпреки уверенията от институциите тогава, че пропускателният режим ще бъде затегнат, тази седмица резултатът от експериментът беше същия. В столичното 69-то СОУ всеки влиза когато пожелае и може да направи каквото си поиска. Въпреки правилника за безопасност в училище и въпреки експериментът ни от преди 2 месеца, когато екипът ни показа същото. Можно даже с камера, както виждате. Да. И как така, това да, значи, съжалявам, просто не мога да, да го коментирам. С скрита камера отново влизаме и в 89-то. Охранителят записва подставеното ни лице с фалшиво име. Без задължителната лична карта му предоставя пропуск и го пуска сред децата. Личната карта в колата. Ама така не може да се качвате само да хоп. Еми, аде, ще знаем за другия път. Даде му и пропуск отгоре на това. Аз мога да кажа, че се казвам Петкана. Какво щеше да се случи, ако подставеното ни лице не беше журналист? И защо след първия ни експеримент резултат няма? Освен към общината, този път въпросите си отправяме и към фирмата, охраняваща тези 2 училища. Сега какво ще стане? Да не би да уволните и тези хора и след 2 месеца ние пак да влезем при следващите, които ще назначите? От вчера съм разпоредил всяка сутрин отговорниците, които отговарят за обектите, минават по обектите, предупреждават охранителите. В 3-то училище пък подставеното ни лице не представлява никакъв интерес за охранителя. Мъжът решава да се прояви едва когато включваме явната си камера. Напуснете. Периметъра, който е около училищата, е ангажимент на Столична община. В момента, в който ви кажат тук има проблем, вие какво правите? Веднага се отварят камерите на съответния обект и се подава сигнал. Какво се случва вътре в училищата обаче общината не знае, тъй като поставянето на камери там не е тяхно задължение. За новините на Нова, Ева Костова. МВР е със специални инструкции към директорите на столичните училища. През последните 2 дни ръководствата на учебните заведения в София са минали инструктаж за засилване на мерките за сигурност и пропускателния режим в училищата на Учи Нова. Целта е да се осигури безопасността на децата.